Това в ръката ми е много странен зеленчук. В Мексико се нарича томатио. Повтарям, томатио. Наистина много прилича на домат. Томат е томат на испански, обаче е зелено, има и люспа отвънка, ето на какво прилича. Има си нещо като люспа. Така, маха се тази люспа. Значи всичките са така, макар че може да не се продава по този начин, може да му махнат люспата. Биват и много по-големи от това. Значи в момента са дребни томатио. И като се махне тази люспа и после прилича на някакъв зелен домат. Обаче изобщо няма вкус на зелен домат. Може да придобие малко кафеникъв цвят или сивкъв, като тук, но поначало си е зелено така и напипане, нали, е по-меко. Сега, наистина е по-твърдо от домат, каквото и да се говори. Може леко да позагние, нали, тук това е позагнило. Но като се отвори, има си семена, мънички, така, но на вкус е като джанка. Като джанка, като слива джанка. И от това нещо се прави, обаче няма никаква костилка. И от това можете също да си правите, да го сложите в боб, варен боб, да си правите салата и ако се нареже на чопър много ситно, и става нещо като салса. Но не е червена доматена салса, а зелена салса. Може да се добави и или някакъв род пипер, или чесън, или така нататък. Може и всичко това. И тогава може да се сложи в хамбургери, каквото си искате. Нещо като доматен сок, както се прави, меляно. Но няма общо с доматите, по-скоро има нещо общо с сливата джанка, няма и костилка никаква. И е позната още на индианците този зеленчук. Това е всичко.